януари 2007 година аз положих всички усилия като председател на българската делегация в Европейската народна партия България да стане равноправен член от 1 януари 2007. Полагах тези усилия там, във всички комисии, на всички заседания. И днес питате ли ме как гледам тези хора в очите? Как гледам Джефри Ван Орден? Как гледам Ханс Герт Пьотеринг? Как гледам хората, които са дали доверието си на България и които четат не само по медиите, но и в докладите до Европейския парламент и на Европейската комисия? Това, което виждате ли, днес слушам от вице-премиера Калфин, че било по някакъв начин така голямото влияние на опозицията. Със сигурност опозицията няма това влияние, повярвайте ми, защото по начина, по който тя работи, това се вижда и в Брюксел. Но експертните доклади са изключително важни. Днес трябва да убедите българските данъкоплатци, че е нормално да ни отрежат фондовете заради лоша администрация, некадърност на управлението и корупция, и те трябва да плащат за това от джоба си, чрез пари от излишъка. Днес трябва да ни убедите, така както каза премиера на Банско, че властта е учебен център и сега се научавате на гърба на хората. Твърде скъп курс ми се вижда на мен това. Преди 3 години заявих в тази зала, че този кабинет е кабинет на търговската коалиция. Сега трябва да направите избор между баланса и интересите си на търговската коалиция, на партньорите и съдбата и начина и на живот на българските граждани. Защото днес, заедно с всички парламентарни групи на мнозинството, заедно с целия ви кабинет, ние имаме много важна задача. Ние имаме важна отговорност, а тя е отговорността да не би отново грешния избор на българския гражданин да стане такъв, че да спре да вярва в демокрацията и да повери управлението на хора с мрачни погледи, водени от болшевишки глас и желание на мъст след следващите избори. И тази отговорност не може да бъде размита само в мнозинство или само в опозиция. Тази отговорност, отговорността за демокрацията е на всички нас. Благодаря ви.